Okay, this is your former disciples. This is Mrs. Francisca and her husband. And also the family Milanli, you have been their guests several times. They bring to you, they gave you mushrooms and said that you like very much mushrooms. Това ще го подаря на него от мене. Ето, на ули... Катилис? Да, да. Това е преди 40 години, когато той беше дошъл. Ето и Нети. Всички са за него, не ли? Да, да. Да. Аз съм писал името си отзаде там на него. These are the, his photos from the time when когато you е have been here and this how he can go now in Neti and all things that he very good. Neti, нали съм го дал? Neti. Да. Да, нищо нето за него съм. Това? Да. Това не. А, не. Това не. Okay, these pictures are for you. Трябва да обидаш. Ето, гледа, Ваня, ти познаваш ли? Не. Може да обясните, че посещането там на практикума и вчера повечето са и вегетарианците са нашия център. А вие обясните ли сте ми кой е вашия център, да се представите? Да. Не, не. Точно, точно това искаме да се представим. Да. Българският йога център. Аз съм ръководител. Bulgarian Yoga Center. Практикувам от 65-та. He is practicing since 1965. И 69-та в нашия техникум беше поканен. And you have been guest of their place in 1969. Колко ученици се обучиха? Ами, много има. Защото съм бил, може да го кажете, в Магреба, в Алжир, Тунис, Марокко, където има мои групи, алжирци, тунизийци. He teach a lot of big number of Bulgarians in yoga, but also he has to work in Alžir, Тунис, Марокко. Тунис, Марокко, and he also established yoga classes in these countries. But still there are maybe his disciples. А тук в България са 300-400 хиляди, до сега много, на всякъде. He thinks that повече, да. И повече. Through his center they passed around 3 to 4 or more 100,000 people, almost 500,000. А питайте него дали книжката за него е тази дал. С Демурти, дали я получи? Yes, it's for you. I am sending new book. We can put there. Казва, че те сега ще правят нова книга и ще сложи тези снимки в книгата. Кажете, че държа много
нашите последователи да бъдат вегетарианци. And his main insistence during his yoga teaching is that all people which come need to become vegetarians. And some of his students have opened yoga schools on many places, including Vienna in Bulgaria, but also including Vienna and other countries. Значи спомняме си неговият син и демонстрантите, които бяха тогава, показваха не само крокодилските, но и други пози. Неговият син и неговият демонстрант. They remember very well how your son 40 years ago demonstrated not only crocodile practices, but also much more yoga postures and practices. След като те показаха, аз заедно с моите ученици от техническото училище, техникум, нали, тогава, Киров, показахме и той ни каза very good. Тоест тогава немски говореше. And also they also then presented their abilities to make yoga practices and they said very well. Кажете му, че това моето име там аз съм писал. Понеже четеше нещо, Венцеслав Евтимов. It's his name. Венцеслав Евтимов. Кажете му, че тази книжка с образа на Сваме Девмурти е брошура моята, която е за медитацията. Неговата дъщеричка, природена, нали? Венцеслав Евтимов. И даде ли на тази някакъв така? He write full address. Address. Съжалявам, че тогава при 40 години той искаше център да се създаде в България. Тази булгар да го пане не е идеален. Попитайте го, фактически искаше, имаше намерение да създава център тук тогава. И аз миналия път, като се изказва, благодаря ви за това, че той остави парите, които му реквизираха тогава и оставяше за вегетариански ресторант, който беше построен на Христо Ботев, те го знаят софиянци.
за което благодарим. Особено ние посилвателите ходихме да се храним там. На този ресторан. They are very thankful because you live there. Those times you leave to them some money and they built a vegetarian restaurant where many people used to go to eat. А за нети имах за спомен тогава маркучи, които ги продаваше, катетри. Катетри. Да. And he also has purchased from you one time used neti catheter. Едни маркучи тук. Да. Ами смятаме спомена, който имаме и това, което направили поредното му второ посещение в България, ние сме не само очаровани, но трогнати от неговата... Защото нашия девиз, кажете му, че be good, do good, да ни е добър прави. And they are very happy you are again here. And they hope you will establish this time what was your goal, your centrum in Bulgaria. And their slogan, their message all the time was be good and do good. This is the original book 30 years ago. Това е книгата от 40 години. Оригиналната книга. Точно това. Точно имаме това. Имаме вкъщи. А кажете му, че го имаме. They have this book, yeah. Ние го имаме това. Кажете му. Ма къде е? Да, да. Не, не, не. Видях го наскоро там в моите. Понеже има толкова да, да. Книги и нищо в него подредено. Ще се намери. Той ще си спомни за семейство Миланови, които... Да, като погледна Леля Ваня е позна. You don't eat anything. Why you don't eat? Everything is full. Ни малко така в време не подходящо много, но... Ще се умориш ли какво? Да, ами как ще се умори? Аз се казвам за репортер. Аз се... Точно. Записваш ли всичко? Всичко. Всичко. Ако зна нещо. Никой не съм пипал. Никой не съм пипал. Съгласен. Не, не, аз съм. Ти си една хрона като ти на репортажи. Бива, нали? Ще могат да стават. Бивате. Манатарката е най... Тя е най-хубава. Още като беше първия път. Кой ги направи? Така ли? Ама Ваня и Чичо Сенки, те ги даняха, понеже бяха големи продавачи. Бяха големи любители. И той ги стерилизираше в буркани. И те му ги пържеше с пасулка. Ама не, те се чудиха. Знаете ли, каква... Ани, каква храна е бил? Значи, представете си цялото пакетче, което по-рано това масло, на един залът. Има тая як, това е як. Здраво да... Не, нищо, пак е човече си. За тега, какво иска? Нещо иска да покаже. Значи, да са... Как да сме нещо? Да. Каква да са? Книгата пише ли каква да са? Аз не съм я чел. Пише. Пише. Там пише в биография. Ето, а, 5 годишен. 5 годишен, да. One and a half year old. Защото всеки нещо не е стимирало и ще прави копия за вас. За кое? От тази страница. Ага. 127 years. Да, няма смисъл да ги... 127 години Димка Гарбова. А, в Габрово която? Не, не, така е името, то пише да от Димка Гарбова ли беше от една сега Китова май. А, той за нея ли? Баба Динка Горчова. Горова. Да, да. Горова ли бе? Как се казва? Горова. Динка Горова. Динка не е ли от Варна? Не, ми не знам. Велики Търновска. Тук е Кишендилска. А, Кишендилска. А, другата е Теменушка и там? От Варна. От Варна.
Питайте го, кой му беше преводач тогава? Ами той каза, че... Елинушка Иванова? Не, Гилгелиева, да, Вера Гилгелиева, че е била. Дежи да е Елинушка. Кажете му, че го имам. Ето, имаме. Да? Да. They have his books. All these yes. things they have. And they keep for so ето тук е Борис Сахаров. Борис Edition for Bulgaria. Борис Сахаров. На модерната има България. Коя година е това, бе? 69-та? Ани е покусна. Да, да. Ани е направила снимки. 94-та година. Това е 94-та година. 94-та. Да, да. Ето тук е. Не, ние ще го вземем. Добре, да. Ани. Ще мислим, че акцеру... Акцер... Само тази снимка съм, да. Добре. Йога Махариши Римурки с баба Димка, която той... Да. А, това е когато е бил тук. Да, да. Стара снимка е това. Той иска и книгата, да му не знам, кой ще намера да снимка. Жадно ли сте били в решите? Коя? А, да, е стъпа нечка. Чакай, та не иска да говори. Да. Кажете, че съм бил в... имам... Месеци през...